успяхме да се доберем до ZTE Grand Memo 5,7 инчовия нов флагман на ZTE, при който най-интересната част от него е, разбира се, процесора Qualcomm 800, който в момента подлагаме на тестове с Antutu и след малко ще разберем резултатите и ще ви ги представим в нашия портал. През това време ще използвам тази възможност да ви разкажа за техническите му характеристики. 5,7 инчов HD дисплей с резолюция от 1280x720 пиксела, 13 мегапикселова камера, батерия с капацитет от 3200 мА, 16 гигабайта вътрешна памет и 1 гигабайт RAM. Пихме се с няколко бенчмарк резултати и сега отиваме към прес-центъра, за да ви ги съобщим. Вероятно вече ги виждате над това видео в новината. Става въпрос, разбира се, за Snapdragon 800 процесорът, който разполага с видеокарта Adreno 330. Изключително интересно ни е да направим едно сравнение с останалите топ модели на пазара, тъй като официалните представители на Qualcomm ни казаха, че не ни е разрешено да правим бенчмаркове. Все пак изглежда това е възможно и няма да се налага да чакаме официалния ивент.